Значи аз не съм работил за Държавна сигурност. Пак казвам, моето име за пръв път излезе 2006 година. Аз тогава го обясних, сега го повтарям. Според това, което се афишира в медийното пространство, моята принадлежност започва от 14 ноември, след като е паднало комунистическото правителство. Аз пред себе си съм чист, моята съвест е спокойна, но това, че някои хора ще го използват срещу мен, аз приемам съвсем по нормален начин такава една провокация, защото ние последните 2 години особено бяхме свидетели на доста провокации, така че лично мен това не ме притеснява. Още повече, че отношението на мюсюлманите към мен не се е променило, тъй като след като беше обявено моето име за пръв път 2006 година, аз от тогава насам се избирам 3 пъти за главен мюфтия. Аз мисля, че ние трябва да вземем някаква поука от историята, без да търсим мъст от никого и да направим това, което по силите ни, такива неща повече да не се повторят, но в същото време да търсим мъст от някого, да отмъщаваме някого, това не е човешко, още по-малко религиозно. И заедно с това, мисля, че ние трябва да гледаме напред. А ако ние постоянно продължаваме да се връщаме назад и да занимаваме с делата на хората в миналото, означава, че ще пропуснем много неща, които стават в момента. А ние това не трябва да правим. Ние сме готови да дадем прошка винаги на всеки. Ние от тази гледна точка нямаме проблем. Аз познавам добре комунистически режим. Много лесно е да станеш партизан след 9 септември. Знам обаче и тогава какво е било положението. Много лесно беше да бъде шантажиран някой. Не всеки има волята и психиката да издържи на този шантаж. Така че аз съм далече от мисълта, че трябва да обвиняваме някого. Отделен въпрос, ако евентуално някой има някакъв грях спрямо друг негов брат, било съсед, било познат, било роднина и така нататък, и той да направи всичко възможно да му обясни положението какво е било и те да се разберат между самите тях, да си опростат те.